Едва ли някой, поне веднъж в живота си, не е виждал умален модел на кола, кораб, самолет, къща или нещо подобно. За едни това са просто по-сложни и скъпи играчки, за други е бизнес, а за трети – до животна мания. В това издание на предаването «Знаете ли как?» ще ви запознаем с едно интересно хоби – създаването на мащабно умалени копия на реални самолети. Страстта на хората да създават умалени модели на реални обекти датира още от древността. През викторианската епоха става модно занимание за заможните джентълмени да изработват макети на големи ветроходи, технически авангардната по това време железница или да разиграват известни исторически битки с армиите си от миниатюрни уловни войници. С появата на авиацията неминуемо започва да се създават и умалени модели на все още крехките ранни самолети. Как започнахте да се занимавате с това хоби? Откъде видяхте? Как дойде идеята? Неговата идея е дошла и заедно с обичта към самолетите. Той е бил механик на самолет по време на казармата му. И оттам идва идеята и хобито да се занимава с изработване на такива моделчета, самолети, по-късно танкови, кораби, войничета. Първият самолет, който е направил, е с мащаб 1:72. Той е марка F5. Преди колко години беше първия самолет? Преди 44 години. И от тогава до сега 44 години изработвате самолети. Прави всичко на самолет. Германски, американски, руски. Сега прави едно минк. Страшно минк. Булгарски. И после прави Сукуев всичко на самолет тук на България. Минк 21 има на коти. Нова, прави всичко вулгарски самолет, ке всичко, защото има история, всичко самолет има история. Минк и не друга страна, Минк 21. Минк 29 и не друго. Сукуев и не друго. Шу и не друго. Всичко самолет има история. Когато решите, че ще правите един самолет, откъде се снабдявате с модела? И оттам нататък вече какви са стъпките при изработването на този модел? От специализирани магазини, където се продават най-различни модели и на самолети, на танкове, на войничета. Оттам се снабдява с всички емблеми. По принцип във всяка кутия си има и на нужната емблема и на буите, схема, по която са описани всички оригинални буи, номерата на буите, които от същия магазин се снабдява. Какво се прави първо? Най-напред, като отвори кутията с модела, трябва да се избере. Точно по принцип има във всяка кутия по 2 или по 3 модела да се изработят. Той се избира, най-напред се прави план точно кой модел да започне. И оттам започва да се изрязва с точни ножички. С определени ножички. В този пакет е модел Шукуев. Това е Шукуев. Булгарски самолет. Това е всичко, едно по едно, на булгарски оригинал. Той иска да го направи на български оригинален модел. Още има тафтера, боя, малко вътре, кабина. Трябва да слепи кабината заедно с крилата. Всяка една малка част трябва да се бойдише по-отделно и след това да... Всичко на самолет. И тук, ай така,
всичко. После на работа. Правиш всичко на самолет, друго няма боя и просто така. Лепил специал лепил, има тук специал лепил, малко, вътре, така. И после правиш всичко на гуми. Това са колесниците на самолета. Най-напред се бодисват всяка част по-отделно. Трябва добре да изсъхне и тогава със специално лепило се слепва към цялото тяло на самолета. На бързо, става и бързо. Има лепили специал с вода. Трябва да се избере, да се вземе нужното лепило, за да няма после проблеми при слепването, защото е много важно точно до милиметър да се залепи и да се боядиш с необходимата боя. Не добре, тук. Може така. Има малко, тук не добре. Малко така. Много малко. Когато стане някакво разминаване на частите, много, тогава много, са... Още тук. Когато стане това разминаване на самите части и не се слепи точно, тогава това е паста, с паста, която се заличават всички неравности и фугите. Мета има вода. Чакай едно ден. Има вода тук. Малко вода. Трябва да изсъхне един цял ден. 24 часа, за да може после да са с шкурка да се изчисти всички неравности. Всичко е добре. Ама има добре, край. Няма добре, още малко. Всичко на водата. Всичко трябва да е толкова равно и чисто. При поставянето с аерограф, той поставя боята с аерограф, не трябва да има никакви следи от неравности. Стендовия моделист Василий Спиридакис е роден в Гърция, но от години живее в България. Той се стреми да създаде възможно най-точно и мащабно малено копие на реално съществуващи летателни апарати. След масовото въвеждане на пластмасите през 50-те години на миналия век, този вид хоби навлиза в златните си години. Това допринася и за значителната му популярност в България. Вече след като е готов самолета и сте сглобили всичките отделни части, тогава вече започвате да го боядисвате. Как става боядисването? Някои самолети изискват с по 2-3 цвята камуфлаж. Той трябва да се изработи с такава точност, да бъде абсолютно истински. Изработването на камуфлажа е с аерограф. Какво представлява този аерограф? Този цвят, който преобладава на повече от 50%, най-напред той се изработва, той се нанася, след което започват по-тънките лентички с друг цвят. Още има едно молив така. Правиш така самолет. Има гори, има всичко едно будя. Основният цвят се поставя, след което... Гледай, така, къде, къде и не друго будя. Прави така. След това по схемата гледа така. И с молив очертава. Така. Край тук. Още тук. Така. Тук край. Още тук има всичко будя. Още аерограф. Когато е на по-тънки лентички трябва да изработи, се маха на предното капачи на аерографа, за да бъде по-тънка струя. Тук малко добре. Още има тука страна. Прави всичко на боя. Камуфляж. Целият камуфлаж трябва да се изработи много внимателно. Много бавно. Никога той не бърза. Всички
не иска изобщо да пропусне нито една точица. За колко време се изработва един модел на самолет? Казахте, че е бавно. Ама има Марко. Има... Когато е по-голям самолета, зависи от самия модел и от камуфлажа, може до година да стигне изработката. Марко... Защото всяка една чертичка трябва да изсъхне 24 часа. Виж, вътре, тук има камбина. Виж кабина. Кабина, да. Когато се отвори на кабината, абсолютно всички... Имаш клима на минт, всичко, на боя, едно по едно. Прави така. Всички часовници трябва да бъдат като истински, както е в един истински самолет. Метагенато вършиме, следването машиме да гади бе. Кабината, когато на вътрешността на кабината е изготвена, тогава се затваря и се нанася и самата кабина са бойдисва. Тобо я диже солото аероплано, калибра, ке посте, маха тука, всичко. Самата кабина е облепена с специален материал. На кабина няма боя. Отгоре не се бойдисва и зато и се покрива с тиксо, за да се предпази. Няма едно от засапване. Милимет боя, нищо. Като няма да бреси. Всъщност, там където е тиксото, докато работите, после го махате и трябва да се вижда после вътре какво има в кабината. Така ли? Целият механизъм, цялото табло с часовници трябва да бъдат видяни. Ама всичко прави на самолетки, не всичко на подарък. Трябва да я отвори на кабината, когато я прави за подарък. Василий Спиридак изговори се с голяма болка, че в последните години хобито е загубило популярността си, до голяма степен изместено от ума на по-младите, от по-атрактивните компютърни игри и други електронни забавления. Но ако моделизмът губи от количество фенове, то определено печели качеството на изработваните модели. След като се завърши самолета, тогава започва изработката на диорама, на която се поставя, за да бъде още по-оригинално. Още има, ама прави всичко самолет. С бяла боя се правят ракети, ако нали модела е такъв. Всичко цапай така. На голяма ракета цапай тук. Малко ракета цапай тук. По-малко ракета цапай тук. Всичко прави една по една. Всяка ракета една по една се изработва, бойдисва се, изсъхва и чак тогава се прикрепи към самолета. Има шкима тука, има ръчинян боя, има... Ке тука има, тука не ми, има ракета и долу, бяло. Има, зависи от модела, някои шичко, ракети са отдолу. Къде ракета, къде сега, и къде голям, малко, по-голям, всичко това и така. А напред не е план. Той се закача на стената, точно схемата, по която трябва да изработи и се придържа точно по схемата. Къде боя надолу, така, има оригинал боя. Това е оригинал. Има оригинал боя долу на колелото. Когато правихме изложба на неговите модели, пилотите, които дойдоха да ги видят, останаха изумени, че всички модели, абсолютно всички, са били едно към едно истински, но в мащаб. Това означава, че от една страна трябва изключително добре да познавате всички самолети. Така ли е? До такава степен е влюбен в авиацията и от книгите, които винаги си купува за историята на всички самолети, най-напред разучава историята и тогава започва работата. Къде е самолет? Руски, американски, английски, български, оригинал. Има тук едно самолет, прави поста на Минг 21,
Този самолет, който предстои да прави, е най-големия в Русия. Пилот. Колко време преди да започнеш да правиш модела на един самолет, гледаш, четеш за него, разучава схемите му? Колко време отнема това? Може едно нещо. Пет дни. За една седмица той се справя с... Прави всичко. Ама е много малко, няма голям камуфлаж. Много бързо става една самолет. Може и за една седмица да направи един самолет, може и за един месец. И всичко се прави на ръка. Всички тези малки детайли, които се виждат, всичко е на ръка. Цяла година му е било нужно да изработи този кораб. С всяка каюта по-отделно да я залепи. Защо толкова много време? Защо има много друга работа. Самолет има друга работа. Всичко се изработва с лупа. Едно войник тук прави е 3 дена, 4 дена. Само лицето на един войник го изработва за 3-4 дена. Витрина има. Защото най-напред специал бойе. На лицето, скулите, очите, носа, устата, всичко е с различна боя, която трябва да изсъкне по-отделно. Може така, може гледай така, гледай така, малко. Съществуват различни техники, изработения модел на самолет да изглежда все по-реалистичен. Продават се, например, различни допълнителни части, които да обогатят по-бедните на детайли модели. Съществуват способи боята по модела да изглежда стара и улющена, да се имитира ръжда, сажди от отработени газове от двигателите и какво ли още не. Всичко с цел перфектна имитация на реалните машини. Кое е по-трудното да се прави? Самолетите ли, корабите ли, войниците ли? Кое? Мое не всичко. За него, всичко. За него няма трудно, няма, защото с много любов ги прави. Няма грешка. Прави всичко. От най-малкия до най-големия самолет ги прави с такава любов и той всъщност с това се успокоява. За това обаче се изисква много търпение и много сигурна ръка. Ама прави самолет. Няма пуш. Пуш три кутини. Ама прави самолет, няма пуш. Иначе е страстен пушач, но когато започне да изработва някакъв модел, трябва да е съсредоточен точно и лупа. Очила и лупа. С настолна лампа. Няма друго. Ама едно грешка, няма самолет. Няма самолет. Колко самолета и колко като цяло общо, заедно с корабите и с войниците, колко сте изработили до сега? Повече от 600. Но той много е подарявал, много е оставял. Точно това щях да ви питам. Какво ги правите след това? Те само за вас ли са, за личната ви колекция? И за колекцията има и в Атина. Има и в Атина голяма витрина. Също така обича и да подарява самолети за авиацията на някоя танкова бригада. Имате ли случай, в който до сега сте подарявали екземпляр? В момента в музея на авиацията в Графа има диорама с самолета Радо. А Радото е самолет, който е във вода. Той, когато започна да изработва тази диорама и я направи, започна с гипсова форма. Той сам си я направи. Направи и такава ограда. Алеята с оградата е с механици, които пълнят резервуара на Радото с керозин. А какъв е бил този самолет? Защо точно него подарихте на авиобазата? И че това е фиксът с акривал сефта. Прави всичко, още може друго, може едно сукуев подарък. Защо точно Радо, дали е бил на въоръжение в българските въздушни сили? Само в България имало такова Радо, никъде другаде в музея. Няма.
Και είναι εδώ επειδή το είχε η Βουλγαρία, είχε 7, μου φαίνεται, ή 7 ή 5, δεν θυμάμαι τώρα. Ήρε 5 ή 4 μοντέλα είμαι ο νούμερα. Είχε πάνω νούμερα. Εμείς έχουμε το 3, δεν θυμάμαι τώρα πώς έχω βάλει. Το 3, το 3. Το 2, το 3. Αυτά είναι, όλα είναι σταθερά. Είναι εδώ στη Βουλγαρία. Πέταγε στη Βουλγαρία, δεν υπάρχει άλλο πουθενά. Το έχει μόνο η Βουλγαρία και τώρα το έχουν φτιάξει γιατί είναι στο Κρούμοβο, στο Κρούμοβο και το φτιάξανε. В Крумово има такъв модел Радо, единствено само там. И той зато и така много го хареса и реши да го изработи и да го подари точно пък на музея в авиобаза по случай 60 годишнината. Те как реагираха? Приеха ли подаръка? Те останаха много очаровани, дори го наградиха с юбилейна значка. Не съществува понятие перфектен модел, заключва философски Спиридакис. Организират се изложби и конкурси, на които се оценяват моделите, но според него най-важното е моделиста със своята работа да предизвика интерес в колегите си и публиката. В крайна сметка, заниманията с стендов моделизъм опират до търпение, време и внимание към детайла. Ако е самолета или пък примерно кораба или другия екземпляр, който така сте направили с най-голямо удоволствие и който най-много обичате? Има ли такъв? Любимото дете? Автото аеропан опус ИСУНИСИ. Стайфайдер. F-104 е тук на витрина. Неговия любим самолет е Стайфайдер. На него е бил механик, когато е бил войник и от тогава, нали, той е започнал. Има. Това е единственият, който се различава от всички други самолети. А има ли, примерно, нещо по-различно, когато вие казахте, че правите и войници? Примерно, там по-трудно ли е с лицата? Там трябва да бъдете наистина много прецизен. Ай, бъдеш това. Ай, всичко може... Тук има пуска. Може и няма пуска. Може тук станала и пуска. Така, така. Пяни си да бъде. Трябва да ги изработи различието между войниците става от самата боя. А когато иска да направи погледа на войника въпросителен, заповеднически, той просто прави лент на зениците на очите по различен начин. Дори ме е събуждал през нощта, за да му кажа точно в първи момент какъв поглед е войника, който в момента изработва. Дали е въпросителен или заповеднически или тъжен, този войник в момента го прави за полковник Митко Петров. Тоест това, което ни показвате, е реален войник, който в момента е на базата в граф Игнатиево. И той ще бъде сложен на диорамата, която подготвя като подарък за 17 март. Тоест този войник кара този самолет и в реалност. Той е направил самолетите, на които ще ги сложи на диорамата и до самолетите ще бъдат и тези войници. Има още доста работа. Очите да направи едно към едно трябва да бъде и униформата. Има форма, има копс тук, всичко. А имало ли нещо, което сте направили, обаче не се е получило добре и го хвърляте? Няма такова нещо. Всичко се получава както трябва. Няма нещо такова, което да го е хвърлял. А кога така най-много се изнервите, кога най-много се ядосвате? Има ли такъв момент? Когато има разминаване на самите части,
но това е фабрично и просто различните фирми са различни изработките. Всичко самолет. Но щом попадне в неговите ръце, просто всичко го става. Макар и хобито да не е толкова масово, колкото е било преди няколко десетилетия, то продължава да има своите последователи. Хората, които се увличат по моделизъм, са най-различни по възраст, социален статус, образование и професия, обяснява Василий Спиридакис. Единственото му желание е някой да наследи любовта му към обекта на моделиране. Готов е да въведе в тайните на авиомоделизма всеки млад човек, който има желание да се научи. Единственото условие е желаещите да са хора, които обичат да създават и, разбира се, да имат интерес към бронетехника, авиация и плавателни съдове.